Капитан Ципура Написа Мария Донева, прочете Мария Донева Капитан Ципура Поема Когато капитан Ципура захапе черната си пура, по палубата се разхожда и поглед страховит забожда към хоризонта спотаен, това не е случайен ден, а явно нещо се задава. И екипажа нервен става с катран дъските криви маца за веения юнга цаца, по палубата шляпат боси безцелно хукнали матроси, разгащения боцман попче на гащите си шие копче назаем взето от калкана. Муруната стои с мълчана, а нова синьо-бяла блуза навлича си моряк Мерлуза. Лефе разтяга такелажа, надува перки екипажа и ги изпълва напрежение, че се задава приключение – че идват авантюри нови, а те не са съвсем готови. И капитана дава знаци. При се, моряци! Подвежди гледа ги ципурата, мехурчета изпуска пурата и те строяват се на борда, като нанизани на корда. С очакване го зяпват всички, не мигва цацата с очички. Е, наше кораба! Превзет. Но как ще продължим напред? Потънал бе и изоставен, но с общи сили бе поправен. Изтъргахме със ситен пясък ръждата, лъснахме до блясък каютите за пасажирите. Дефект едва ли ще намерите. В тържествената бална зала разкри таланта си Кефала и с отдаденост безкрайна направи чудо с дизайна и с обзавеждането модно. И руля се върти свободно, с достоен труд за адмирация, най-после рибешката нация, без много-много да се мота, си има своя горда флота. Ура! Но, както скоро чух, от някъде се носи слух, и до слуха ми ропот стига, и недоволство се надига. А за какво ни е Марина? И как ще задими комина? Екстравагантно поведение, прищявка на тиран, решение излишно, трудоемко, странно, не рибешко и нехуманно. Защо на кораб се потим, на в трюма се топим? Тучуват се гласове на бунт, на бунт. Едва ли не, че бил съм капитан на злото. И прави сте. И не, защото не трябва кораб, за да плуваме. Без флот добре си съществуваме. Но днес открихме случай редък за бъдеще, прогрес, напредък. Не искате ли нещо ново? За вас го правя. Честно слово. Откакто станах капитан, аз разработих хитър план. Ако подходим стратегически, ще процъфтим икономически. Достатъчно словесна плява. Как този кораб ще заплава? Кой вика там? Излез отпред, провиква се ципораблет. Изобщо няма да ви моля. Да, тук се слуша моята воля. С анонимни аз не споря. Излез отпред, ще отговоря. И екипажът е стресиран и леко деморализиран, един там люспите си гледа, друг чеше се, с усмивка бледа, а трети се разсеива гузно, пресмята нещо профсъюзно. Е, хайде де, защо мълчите? Какво? Кажете ми в очите! Между Моруна и Мерлуза промъква се моряк Медуза и шляпа-шляп отпред застава. Не идвам тук за чест и слава, но и не съм подмолно скрит. Говорих с един скорпит и той ми каза под секрет, че бил дочул от по-напред. Работим ден и нощ, а пък тук имало един съндък, който случайно бил прибран от славния ни капитан. Скорпида чул, че под капака звънти сребро и свети в мрака съкровище от чисто злато. Корони! Грей, нали богато от изумруди и брилянти, ковчежата с изкрящи панти, били предтъпкани с бижута и с всякаква валута. Скорпида даже бил видял, как капитана се въртял пред личното си огледало, загърнат в царско на метало, провесил ценно колие. Да чуем, истина ли е? Настръхва смаян на екипажа. Веднага всичко ще ви кажа. Застава капитан Ципура на мостика с нова пура, захапва края и... Мълчи, Премигват цаците с очи, попипва сабята си рака, Матросите стоят и чакат. Съкровището тук е. Факт. Предадол го с държавен акт в банковия ни резерв. Тук влага се излишен нерв. Държа да изясним веднага. На капитана не приляга за всичко пред света да плямпа, да мисли плоско и под штампа. На нашата страна велика и трябва мъдра политика. Бърбун, зърган, Калкан, кефал, сафрит. Народа е озрял за бъдеще съвсем различно. Да заживеем по-прилично. По-нови, по-добри пътеки с чест и труд. Да тръгне всеки. Парите! Златото къде е? Тълпата тръгва да вилне. Наобикалят капитана, подритват кофата с катрана. Заплашват, че ще го омажат. Изглежда скоро ще го смажат в безопасност. С гаранция! Ще ви представя еквитанция квитанция. Защо не питате матроси какво ли бъдещето носи? Прекрасният ни кораб нов, с общия ни труд готов. Разбира се, не ще да плава, но той ще ни спечели слава. На дъното от векове той обещава върхове. Не съм случайно, капитан. Аз имам визия и план. Как ще спечелим милион? Това ще е атракция. Да. Тук ще привлечем туристи. С обслужване, с лагуни чисти. Ще има работа за всички. Ще се издържаме самички и ще заделяме за утре. Дори на малкото ни кутре от утре няма кой да стъпи. Защо са ви курорти скъпи? Транспорт, багажи, виза, миза? Парата в джоба ни ще влиза, защото нашата родина си има собствена марина и скоро тук ще е събран от цял световен океан цвета на морския народ. Труда ни вече дава плод. За мъничко си представете. Акула, за тухото с цвете. Делфини в изящни пози и рибешки антрополози, поток от водорасли вино, печалби в морското казино, през вечер нова премиера, детска градина за хайвера. Дали? Нима. Защо пък не? Е, да опитаме поне. Дали да му се доверим? А сметките? Ще проверим. А аз пък мисля да отида да поговоря с Скорпида. Успокояват се нещата. Пак хваща юнгата метлата. Медуза нещо си мърмори, но повече не ще да спори. Лефера най-учтиво пита и капитана се отчита. В един последващ, друг момент, оказва се, че конкурент и провокатор бил скорпидът. Той искал друга да дедат туристите и за това с отровни мисли и слова създавал клюки и брожение с цел морално разложение. А кораба е там и днес и предизвиква интерес. Буквално станала е сензация и символ е на цяла нация. Стои на герба и на флага, а вътре в трюма се излага съкровището скъпоценно. Да посетите непременно музея. Също да отидете да видите как пеят мидите и танца им с кастанети. А, да си запазите билети. Отрано трябва резервация. Най-търсената дестинация – на мене време ми остана. И аз потърсих капитана. Къде сте, капитан Сипура? Занесох му ковинска пура. Говорихме до късна вечер. Приятели сме с него вече. Той ми разказа всичко сам. С 100% точно знам, че всичко е било така. От първа рибешка ръка. Край.